Знаете ли защо на сирни заговезни казваме «прости ми»? Не е традиция, не е формалност. Това е последния ден преди Великия пост, последния ден преди да започне вътрешната битка. И църквата казва нещо просто: не можеш да тръгнеш към Бога, ако носиш тежест към човек. Прошката не е слабост, тя е освобождаване. Когато казваш «прости ми», ти не падаш по-ниско, ти ставаш по-лек. Затова първо се изчиства сърцето, после трапезата. Първо се оправят отношенията, после се влиза в пост, защото пост без прошка е просто глад. Сирни заговезни ни учи на нещо огромно, че най-трудното не е да спреш храната, най-трудното е да спреш гордостта. Нека тази година не го казваме просто от навик. Нека простим от душа на онзи, който ни е наранил, на онзи, с когото не сме си говорили от месеци, на близкия, който ни е разочаровал, и дори на себе си, за грешките, за слабостите, за думите, които не е трябвало да казваме. Защото прошката не връща миналото, но освобождава бъдещето. И когато простиш истински, не губиш достоинство, печелиш мир. Затова казваме «прости ми» и отговаряме «простено да ти е». А ти на кого трябва да го кажеш тази година?